Траурът е етап, който е много важно да се случи, да го има. Той е последващ и естествен след една загуба, след една смърт. И в траура се съдържат всички ритуали на прощаването. Ако ние избегнем това, скъсим този път и не искаме да преминем през него, съответно тези емоции, които са заложени там и които ни помагат да пуснем, да преработим, да се простим, остават незавършени и тогава се случва това, което по-рано казах. Някой наследява тези чувства и в следващото поколение може да се роди с депресия, дори с суицидни мисли, да бъде меланхоличен, отдръпнат от живота. Аз правя много констелации и мога да дам десетки примери, когато човек поставя тема за своя живот. Например, не ми върви във връзките до сега, никога не съм имал стойностна връзка в живота. Да излезе темата за загубата в предишно поколение. Някой е починал рано. Неговата смърт не е преработена, този човек е забравен, в кавички забравен. И тъгата, изолацията, смъртта остават при другия в следващото поколение. И той живее в този траур. Понякога дори изглежда като човек, който скърби, въпреки че в живота му няма такова събитие.